Момичето, с което се запознах днес, беше красиво. Не точно красиво, но имаше свой собствен чар под брадавицата на носа си. Но като изключим нея, имаше красива усмивка. Но и липсваха няколко зъба, които може би не се виждаха от мустаците й. Сега като се замисля въобще, това беше ли момиче? Мисля, че няма да се получи между нас. Писмо за баща ми. На кой отпука за него? Имаш завещание от баща ти. Дърти ли е? Той нямаше нищо друго, освен цироза. Става въпрос за някаква тъпа бутилка. Какво? Баща ми в 3-ти клас вареше първата си ракия. И по чиста случайност на съдбата тя се оказа най-хубавата му ракия. И не завещава една бутилка. Трябва да я делим с Чичо ти. Аз на Чичо ти няма да дам нищо! Обаче искам да ме обещаеш, че няма да казваш на Чичо ти. Дори ще ти дам да опиташ от нея. 50 грама. Виж. Даже написал и къде е. Намира се в мазетата. Утре в 8 часа сутринта среща пред тоалетната. Добре, тате. За първи път с отвращение ти казвам, че те чувствам като истински баща. Обаче искам да знаеш, Чичо ти разбере ли, че има далавера на душа от километри. И тогава вече ще се опита да ме запали. Да не я вземе. Каквото и да му струва. Ще се опита да те подкупи. Какво правите, мизерници? Нищо е, какво правим? Мириш ми на някакъв далавер тук? Тук няма никакви далавери. И никакви писма не сме получавали. Аз ще надуша далаверата. Тук всичко е умряло отдавна. Никакво далавера. Запомни. Нищо не трябва да разбирам. Утре в 8. Какво искаш, бе, шепшал? Ай, кажи, каква е далаверата? Няма никаква далавера. Може ли да спреш да пикаеш? Не мога. Баща ти от 8 години никога не е изтрезнял. Явно далаверата е голяма сега. Няма никаква далавера. Ще дам всичко, каквото ти е обещал баща ти, ама двойно. Да, баща ми си е баща. Никой не би го предал. Ти ли, бе? Разбрах, че имаш проблем с момичетата. Какво? Няма. Може да ме режат малко, ама няма. Аз ще уредя една проститутка. Ама и те ме режат. Знам една къде ще ти пусне. Една. Не,
Няма да погледна. Не. Ай, виж, молец. Виж, Сталя? Да, Сигурен си, че ми пусне. ще пусне 100%. Писмото става въпрос за една бутилка. Наследство от дядо. Утре в 8 часа ще ходим да я търсим. Добре, сега отиваме да вземем писмото и отиваме да намерим ракета. Ай, вземи го ти, че тук нищо не виждам. Не, просто не мога да четеш. Глупости. Просто е тъмно. Не съм. Абе, май не е на тук. Давай на другата страна. Ко? Пак обърхме пътя, нали? Да. Ти си голям глупак, бе. Това ли е? Това е. Еся! Тате? Стаско? Не!